Биопсия на костен мозък. Идеята на това изследване е да види дали има засягане на костния мозък от заболяването. Важно е това да се разбере, защото, както бях споменала, лимфоцитите се произвеждат точно оттам, от костния мозък. И ако той е засегнат, това може да бъде проблем. Продължителността е около 20-30 минути на изследването, прави се с местна опойка и пробата се взима или от тазобедрената става, или от гръдната кост. Използва се сонда, с която се пробива костта и се взима малко парче костен мозък, което се изследва. В някои болнични заведения вече не правят такъв тип изследвания, защото твърдят, че ПЕТ скенера е достатъчно надежден и може да види дали е засегнат. Но пък в други болнични заведения правят такъв тип процедури, може би се подхожда индивидуално, спрямо случая, не мога да кажа тук повече по темата. На мен лично ми спестиха тази биопсия и не мога да дам мнение от първо лице, но с други хора, с които разговарях, пак мненията са противоречиви. Някои казват, че боли, други казват, че не боли, така че предполагам и там е индивидуално. В следващия клип ще ви разкажа за второ лекарско мнение на базата на всички тези изследвания, за които говорих в предишните и в този клип. И общо взето това е.